Охай хора, от следващия петък стартирам нещо пилотно за Димитровград, а именно група за втори трети клас с японски език. Загледах се там, защото минават колите, е много интересно. Едно от нещата, които ще правим. Този сладур е тук до мен, защото чрез топката ще се учи много по-лесно. Т.е. когато хвърляме топка един на друг, казваме съответните букви. От хирагана, после от катака. Имаме и таблети, на които да пишем и да се учим на съответните букви. Всяко дете ще си има папка и съответно това, което е свършило и научило. Имаме игри от типа на бинго и накрая, но не на последно място, образователни видеа, как се пишат буквите. Освен че аз ще ги показвам, съответно ще ги има и под тази форма. Имаме японски, китайски и други видове одежди, така че може да се косплейва, да се учи по този начин, чрез карти. По някое време ще правим калиграфия, оригами. Общо взето забавление. Щях да забравя, че първият урок е абсолютно безплатен. Който иска да се запише, може да го направи, да си вземе месечна карта, която ще има отстъпка.